Здравейте от шоурума на Seven Cars. Тук сме да ви представим този Volkswagen Golf 8 комби стайл оборудване, произведен 2023 година, хибриден двигател 1.5 ETSI на 25 000 км. Автомобилът е доста приличен, но нека да го прогледаме обстойно. Както знаете, по традиция се опитваме и ви показваме всичко, както хубавото, така и лошото, затова сме длъжни да проверим абсолютно всичко в всеки автомобил. Сега с помощта на този уред ще премерим микроните или дебелината на боята, за да се уверим, че няма някъде автомобила китосване, удране или нещо друго. Виждаме стойности от 156, което е абсолютно в нормата, 160, 115, 128. По капака няма абсолютно никакви щети или никакви индикации за удари и за китосване. 111, да проверим и вратите, 130. Смеем да твърдим, че автомобилът е в много добро външно състояние, затова да го проверим обстойно и вътре. Отваряме и капака, както знаете, неведнъж съм казвал, аз не съм някакъв спец, който може да забележи каквото и да било, просто проверяваме на пръв поглед дали няма нещо, което е асиметрично, няма течове, така че поне на пръв поглед всичко изглежда добре, но разбира се, препоръчваме една диагностика при закупуването на всеки един автомобил. Отваряме и багажника, логично, достатъчно пространство отзад, тъй като колата е комби, имаме штора, имаме две отделни отделения отстрани, също така имаме и двойно дъно, където в този автомобил си имаме и резервна гума. И последно, преди да влезем вътре, както ви обещах, трябва да проверим гумите и осветленията. Гумите са 17-цолови алуминиеви джанти Volkswagen, дота на гумите е друго, което ни интересува, в случая е 16-та седмица от 2023 година, а отпред имаме LED осветление. Сядаме вътре, преди това бърз поглед как изглеждат седалките, сравнително доста добре запазени, като за автомобил 2023 година. И вътре вече усещането дори като за по-нов автомобил. Амбиентното осветление винаги създава едно много приятно и уютно чувство в автомобила. Нека да разгледаме по-обстойно какво има. Седалките са Ergo Active от Alcantara, имат подгрев, двузонов климатроник, паректроник с камера за задно виждане, автоматична скоростна кутия DSG с различни режими на шофиране, мултифункционален кожен волан, Keep Line Assist, Distronic, Cruise Control, мултимедия с навигация. Също така забелязваме и Piano Lock елементи по интериора, което говори за едно много качествено изпълнение. Този автомобил е наличен на обява в sevencars.bg, където може да проверите неговата пълна информация. За още по-голяма достоверност също така има и Car Vertical файл, където може да проверите наистина всичко подробно там. Харесайте това видео, абонирайте се за канала и ни очаквайте с още много интересни предложения.